Творбите на съвременни автори от 5 държави са в няколко направления. 8 дисциплини имаме основни. Дисциплините са живопис, визуални изкуства, инсталации, перформанс, фотография, стенопис, скулптура от дърво. Всеки. Да, и музика. Всички произведения са създадени за 10 дена в рамките на арт-резиденция Старото училище, изоставена доскоро сграда в село Горна Липница, на 30 км от Велико Търново. Решихме всъщност да използваме това пространство, за да събираме съвременни артисти от цял свят и да им даваме възможност да създават своите творби в една нова атмосфера, вдъхновени от природата, от селския начин на живот, от взаимодействието си с местната общност. Проектът живее вече 5 години, а интерес към изданието през 2015 са проявили над 100 творци от цял свят. Темата на творческите им търсения това лято е ритуално изкуство, време и пространство. Ние подготвихме и материали предварително, в които материали представихме схващанията за време и пространство в българските ритуали. Религиозни, окултни, народни ритуали, традиционни ритуали. И съответно направихме препратка към схващането за време и пространство в модерната физика, така както го разглежда примерно Стивен Хокинг в неговите книги. Така арт-резиденция Старото училище развива и налага нова форма на изкуство – ритуалното изкуство. Артиста използва ритуални действия, за да създаде една творба. И тази творба трябва да има обществено значима цел. Ние наричаме ритуалното изкуство бавно изкуство, защото то няма как да се случи бързо, на мига, а трябва някакъв период на подготовка, някакъв период на осъзнаване, на мислене и съответно умно изкуство, защото това е изкуство, което е свързано с използването на старите знания, древните знания, модерните постижения на науката и всичко сливано в един микс, който микс след това прилива в произведение на изкуството. Освен това, произведението трябва да бъде насочено към ясна обществена цел. Философските измерения на тези принципи са формулирани в манифест от 2012 година, в който освен новото изкуство се говори и за новите политици. Новите политици по същия начин, като едни творци, трябва да изпипват всеки един детайл в своята си работа. И това да го правят не с някакви меркантилни нагласи, а с удоволствието нещото да бъде направено. Концепцията за новото общество. Всеки един участник в това общество трябва да е творец в нещото, което прави. Ние искаме, като влеземе в един магазин, да ни обслужва съответен персонал, който е творец в работата, която прави. Той не случайно се намира в този магазин, а това е неговото призвание. И съответно той дава всичко от себе си, за да се случат нещата в един магазин. Това важи и за една пресконференция, за един хотел, важи и за един политик. Той политик по същия начин трябва да е творец в нещото, което прави. Над 60 артисти са творили в арт-резиденция Старото училище. Творбите им по регламент остават там. За първи път тази година произведенията от изданието се показват в 6-те най-големи града на България. Стара Загора можете да ги видите до 10 ноември в къщата на архитект Димов.